Пурки, буркан. Унаямет, пухдиста, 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 чист. Дамес и херен, хетис мен хрот. Хрот кнухен. Хрот, оф, хрот кнухен. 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 С кредит за развитие, българският бизнес е готов да достигне до нови пазари. Ние му помагаме с бързо одобрение, дълъг срок на погасяване и до 2 години гратисен период. Българска банка за развитие.